И здравей хора, аз съм Farmaster BG и днес тук при мен е YouMaster. Хора, можете да използвате много лесно якото си за оръжие. Ето така. Видяхте? И хора, и сега се връщаме. И отново се върнахме. Там не са нашите приятели, един някакъв Мехмет и просто мадафака. Жалко, че отказаха, ма. И хора, ако сте момичета, много лесно може да използвате плитките си за оръжие. Та-та! И какво правят така тез? Сега следват рекламите. Ето, как? Както виждате, тази сега на картина се казва Пуше Smoke Weed Every Day. Тя струва 9 милиарда 889 хиляди. И хора, вижте. И тези са паяци. Какво са, бе? Какво са? Вижте. Снимаме клип. Али. Какво тъши? Ей, Тенце, какво тъши? Нищо. Рекламите ни свършиха. И тези първокласници, които идват, ме дразнят. Подялите. Ще прибил две. И хора, они с пръчката го наричат чекилаката, защото се прави един и същи номер и ме водява. Искам да го фрасна и също неговият братовчет ли И хора, брат или нещо и хора, друго. тайна за този там с пръчката. Той е некър. Той е педераст. Педераст. Забравя. О, и намерихме нещо. И което аз на същия телефон. Вижте новата марка телефони. Много са счупени. Вижте, дори да се счупят. Не могат да се счупят, дори да го хвърлите от 20 етаж. И хора, вижте. Постига, моля. Чакай, това е реклама. Давай. И вижте. Телефонът се счупи и сега погледнете. Може дори и на по-малко. Можете дори и на по-малко. Готово. И сега тук ще го направим. И сега, вижте много лесно как. Ето така. Или пък е така. Подялите. Сега, елате да погледнете. Много ми са блестящи обувките. Купете си такива. И сега погледнете едно мятане. И вижте какво можем в нашата градинка. Вижте. Видяхте, че можем да сме супер бързи. И чао, пръчки! И хора, вижте. Купете си. Снимай ми обувките. Купете си новите обувки! Най-блестящите на света. Вижте ги. Вижте ги отблизо. Вижте ги отблизо. Вижте ги отблизо. Вижте ги и от по-близо. И сега ще ви покажа. Виж ги от по-близо! Еми, купете си такива обувки. Много са блестящи. И сега, хора, вижте едната от бездните. Както виждате, бях карал 3 пръчки. Да. Сега ви водим до следващата яма. И тук има нещо, някакво всяко. Почакайте. И мисля, че